Големите браншови организации се споразумяха за промени в закона за горивата, но без отлагане на влизането му в сила. С предложенията на бизнеса ще се даде възможност за мобилно зареждане на машини в строителната и минно-геоложката индустрии. Българска стопанска камара, за разлика от очакваното поведение на работодателските организации да наливат масло в огъня или петролни продукти в огъня, направи необходимото, за да се срещнат нашите колеги, уважавани членове. По този закон се работи повече от 10 години, подчерта изпълнителният директор на Българската петролна и газова асоциация Андрей Делчев. Целта е да се регламентира работата на търговците, които сега са в сивия сектор, както и да се премахне нелоялната конкуренция. Тъй като знаете, че законът принципно забранява зареждането от мобилни бензиностанции, прави изключения за някои сектори, земеделците. При земеделците е решен този проблем. При строителите за категории първа и втора категория строежи. Сега го решаваме или предлагаме да се реши за минната камера. Намираме още удачни решения за строителната камера. Сега се поставя въпроса за металургията, тъй като и там има специални казуси за зареждане на локомотиви и зареждане на други специални машини. Предполагам, че ще намерим решение на това. Българската стопанска камара предлага металургичните предприятия да отпаднат от закона като търговци на горива. Ние като енергоемки, повече разбира се в електропотреблението и нова в течните горива, сме заинтересовани това да става по нормалния и начин. Камара на строителите в България подкрепя закона по принцип и тези доуточнения, които бихме искали да се направят, днес се разбрахме за тях. Сегашният вариант на закона предвижда регистрационен режим за фирмите, продаващи на едро и дребно горива, както и ежегодно обезпечение до 500 000 лева за петролните бази и складове. Необходимите гаранции за всяка бензиностанция са 20 000 лева.